Здравейте, с първите за деня новини по света и у нас. Спокойно и без инциденти премина 88-я ден на протести в София. Вечерта завърши с традиционното шествие до Орлов мост. Исканията остават непроменени. Оставка на премиера и на главния прокурор. Организаторите съобщиха, че антиправителственият протест превръща в своя цел офисите на ГЕРБ, ФСБ, ВМРО и ВОЛЯ. Обявиха, че очакват с нетърпение разговорите в Брюксел за протестите в столицата и че ще излъчват срещата във Фейсбук. Към информация за резултатите от балотажа в Карлуково, по информация на ГЕРБ, кандидатът на партията Мариана Маринова е събрала повече гласове от Петко Иванов от БСП и става кмет на Карлуково. Кандидатът на БСП е събрал 154 гласа срещу 162 за ГЕРБ. Недействителните бюлетини са 10. И сега данните за разпространение за коронавируса у нас. 69 са новите случаи на заразени при направени 1278 PCR теста. Това е около 5,4% от общия брой изследвани за денонощието. 917 остават в болница. В интензивни отделения са 56 пациенти. Излекуваните за последните 24 часа са 30 души. Трима души са починали, сочат данните на единия информационен портал. По света Париж затваря всички барове и повишава нивото на риска до максимум. Причина за строгите мерки е скокът на заразени. Само в неделя във Франция са регистрирани 12565 нови случая на коронавирус. Очаква се днес премиерът Жан Кастекс да даде подробности за карантинните мерки, които ще действат през следващите две седмици. Предварително е известно, че ще има промени в правилата за заведенията за хранене, за да могат да продължат работата си. Залите, в които се провеждат лекции в университетите, ще трябва да са пълни само наполовина. Ръст на нови случаи на коронавирусна инфекция и във Великобритания. Регистрирани са 10 000 носители на заразата. Рекорден брой от началото на масовото тестване в страната. За втора вълна вече се говори и в Белгия и Нидерландия. По-строги карантинни мерки действат от днес и в Москва. Американският президент Доналд Тръмп изненада събралото се множество пред болницата, в която той се лекува от COVID-19. Държавният глава поздрави хората от автомобила си. Тръмп носеше маска, автомобилната колона премина бавно покрай множеството, което размахваше плакати с неговото име и го приветстваше бурно. Президентът се появи малко, след като написа в Твитър, че планира изненада. По-късно проявата му беше критикувана от лекар от болницата, където се лекува той. Тръмп се повлиява добре от лечението и възстановяването му върви добре, заявиха от медицинския екип, който го обгрижва. Личният му лекар Шон Конли призна, че в определен момент се е наложила и кислородна терапия. А в едно от видеопосланията си Тръмп казва, че е научил много за COVID-19 и скоро ще го сподели. Най-малко 7 души от близкото обкръжение на Тръмп, сред които съпругата му Мелания, са с коронавирусна инфекция. Конфликтът между Армения и Азербайджан се задълбочава, започва втора седмица от военните действия в района на Нагорни Карабах. Ереван заяви, че информацията за удари на Азербайджан по Армения не отговаря на истината. Според външното министерство на страната, Баку подготвя почвата за разширяване на географията на войната. Има информация за жертви, военни и цивилни и от двете страни, както и на територията на непризнатата република на Горни Карабах. Освен в анклава, военно положение и мобилизация са обявени и в Армения и Азербайджан. Страните остават глухи за призивите на международната общност за незабавно прекратяване на огъня. И накрая полезна информация за пътуващите у нас. Започва ремонтът на първите 12 км от магистрала Тракия в платното за Бургас. По време на ремонта трафикът ще се осъществява двупосочно в платното за София, а скоростта ще бъде намалена от 90 на 70 км в час. Става дума за отсечката между Оризово към Черпан и Стара Загора. Некачествени са общо 52 км от магистралата. От 13 до 22 часа на магистрала Хемус се полага пътна маркировка и поетапно ще бъде затварена активната лента. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на По света и у нас във Facebook.